Мускулна инжекция. Чрез мускулната инжекция лекарственото вещество се въвежда в мускулната тъкан. Този път на въвеждане осигурява бързо действие и възможност на въвеждането на по-голямо количество медикамент. Мускулната инжекция се използва при пациенти, които не могат да приемат медикаменти перорално или медикаменти, които променят действието си след контакт с стомашния сок. Най-често мускулната инжекция се поставя на глутеалната мускулатура – мускулус глутеус медиус, мускулус глутеус минимус, горната външна част на мускулус глутеус максимус. Това са най-често използваните места при възрастни в добро здраве. Иглите, използвани за мускулна инжекция, са по-дълги, за да достигнат в дълбочината на мускула. Дължината на иглата също зависи от мястото на инжектиране, размерите на пациента и количеството подкожна масна тъкан, покриваща мускула. От какво се нуждаете? Документацията на пациента, предписаното лекарство, стерилни спринцовки, игли с лумен от 20G до 25G, спиртни тампони. Уверете се, че името на лекарството отговаря на предписаното. Проверете годността на медикамента, цвят и яснота. Почистете шийката на ампулата с спиртен тампон и отчупете върха, като точката на чупена е насочена към тялото ви, а движението става отвътре навън. Прикрепете иглата към спринцовка и изтеглете лекарството от ампулата. Обезвъздушете спринцовката. Преди да изхвърлите ампулата, сравнете с назначението. Сменете иглата с подходящата и изхвърляйте тази, с която сте аспирирали. Измийте ръцете си. Алгоритъм. Помогнете на пациента да заеме необходимата позиция, като се уверите, че мястото избрано за манипулация е добре открито и осветено. Сложете ръкавици. Почистете мястото с спиртен тампон и изчакайте да се абсорбира. С палец и показалец на свободната ръка опънете кожата. Позиционирайте спринцовката по ъгъл 90 градуса. Бързо и решително въведете иглата. Аспирирайте, за да проверите да не сте попаднали в кръвоносен съд. След инжектиране, внимателно и бързо извадете иглата. Поставете спиртен тампон върху мястото, като масажирате леко, за да помогнете на лекарството да се разпространи. Изхвърляйте използваните консумативи на обозначените за тях места. Практични съвети. Никога не използвайте медикамент, който е с нарушена цялост. Мускулната инжекция не трябва да се поставя, ако мястото е обгорено, оточно или наранено. За да не причините увреждане в тъканите на поставената мускулна инжекция, периодично сменяйте областта за поставяне на апликацията.